Номер 14. Саркофагът и клошарят. Преди година нашумя новината, че край Варна е открит римски саркофаг, използван като бар-плот в плажно заведение. Старателно боядисан в същия този предпоръчителен цвят – слонова кост. Но надали знаете, че това не е единственото приложение на един саркофаг, което може да се измисли. Преди година един клошар се оказа доста по-изобретателен. Той превърна мястото за вечен покой в свой дом. На един от саркофазите, експонирани в открити градски пространства, имаше отвор, толкова колкото да се провре човек, вероятно отчупен при разкопки. Клошарят се възползва и презимува под каменният покрив. Беше го топло изолирал отвътре с фибран и постлал с юрган и одеяла. Не сме запознати в детайли с интериора, но сме убедени, че не му е липсвал домашен уют. В края на зимата общинските служби, в разрез със своята социална политика, зазидаха входа към жилището, вместо да го санират, обзаведат и да предоставят останалите саркофази на бездомните. Жокер намира се в близост с обект номер 1.